Хей хора, аз съм Криси. Днешното видео ще бъде супер интересно, защото ще сравним скъпи срещу ефтини грим продукти. Едната страна от лицето ми ще струва 600 лева, а другата само 100 лева. Така че нека да не се бавим и да видим дали реално има разлика между скъпите и ефтините грим продукти. За основа на грима ще използвам серумът на Glow Recipe, който е така доста глоуи и доста омекотява и прави много хубав ефект на кожата и е страхотна база за грим. От моята лева страна ще сложим всички скъпи гримове, а от дясната ми всички ефтини. Първо започваме с фондютените. Първо ще използвам фондютена на Dior Forever Skin Glow, който е страхотен и ще го използвам върху четка, която ми е мега любима. Марката е от Temu. Много съм доволна. Започвам да го нанасям. Страхотно покритие, хидратиращ, има SPF 20, също така е доста така глови и сияен вид дава на кожата. Не случайно се казва и Forever Skin Glow самия фондютен. И цвета си го оцелих просто топ. От другата страна ще нанеса и двойник, който мисля, че е доста така добре ще се доближи до този на Dior, а именно Skin Tinta на Maybelline. Мисля, че като ефект се доближава страшно много до този на Dior. Честно казано, аз разлика между фондютените почти не виждам. А разликата им буквално е 100 лева. В смисъл, този на Dior е 123, а този на Maybelline 28. Наистина огромна разлика в цената. Но като ефект не мисля, че има разлика. Двата фондютени са изключително подходящи за хора с суха кожа, както моята, и хора, които търсят така озарителен ефект. Страхотни и две опции. Минаваме и към контура, следващата стъпка. От скъпата страна ще използвам този на Rare Beauty, който е страхотен, страшно мой любим фаворит, супер икономичен, супер лесен за брендиране. Сега ще ви покажа и в действие. И по-близо да видите как хубаво се наслоява и колко хубаво се блендира в кожата. Слагам и малко на челото, за да прелеем хубаво. От бюджетната страна ще използвам бронзанта, кремообразния на Revolution, който също е доста хубав. Малко цвета е малко по-топъл от този на Rare Beauty, но мисля, че доста добре ще си съвпаднат. Бих казала даже, че е малко по-пигментиран от този на Rare Beauty, но също доста лесно се преляга и двата. Преминаваме към сетване на грима, а именно ще използваме първо от скъпата страна пудрата на Fenty Beauty, която е доста хубава. Хубаво ми издържа грима, издръжлива е, хубаво матира, така че доста ми харесва. Като я използвам само на половината от лицето. Използваме и под очите със сигурност, за да запечатаме фондютена. От бюджетната страна ще използвам пудрата на Maybelline, която не е такава прахообразна, ами е Pressed Powder, но ефектът ще е същия, така че няма значение каква е формата на самата пудра. Взимам с другата страна на пъпчето и отново само половината на лицето матирам. С пудрата сме напълно готови и преминаваме към следващата стъпка, която е ружата. Тук вече разликата в цената на ружовете е наистина много голяма. От скъпата страна ще използвам прахообразния руж на Givenchy, който изглежда много готино, но не бих казала, че си заслужава парите. В смисъл почти 100 лева за руж, който сега ще видите, че от бюджетната страна изглежда по същия начин. Наистина няма смисъл да си го купувате. Изсипвам малко в капачката. Даже този руж не е и толкова пигментиран, буквално трябва да го наслоя поне 5 пъти, че да излезе самият цвят. Вие сега ще видите колко е не много пигментиран. Успях да го нанеса, на живо изглежда много по-ярък цвета, на камера не се вижда толкова добре, но на живо да кажем, че се получи хубав цвят. От бюджетната страна ще използвам ружът на Trendy Tub, който струва само 6 лева, така че започвам да го нанасям с друга четка, естествено, за да не смесвам предния руж с този. Този буквално се води дюп на ружът на Dior, този Rosy Glow Blush, ако го знаете. Така че сега ще ви покажа какъв хубав цвят има. И то руж само за 6 лева, доста пигментиран и много хубаво се нанася върху кожата. Буквално само с две наслагвания получих същата наситеност на цвета, както и при този на Givenchy за 100 лева, така че тук наистина предпочитам по-евтиния вариант. Време е и за частта на очите. Ще използвам първо сенките на Too Faced, които струват около 110 лева, но наистина бих казала, че заслужават
Страшно са красиви, много хубави ежедневни цветове има в тях, така че ако искате хубава ежедневна палитра, която може да се промени така по-вечерен, по-тъмен грим, ви препоръчвам тази. Смесвам едни от двата цвята, за да си го сложа в свивката на окото. Няма да правим някакъв мега сложен грим, но все пак да се види разликата между сенките. След като сложихме някакъв цвят в свивката, ще използваме и един от тези много красиви брокати. Мисля да използвам ето този, който е много красив. Сега ще ви го покажа и ще си го нанеса по целия клепач. Буквално този грим на очите отне една минута само на едното око, а изглежда толкова красиво и ефектно. За бюджетната страна ще използвам една палитричка на Makeup Revolution, която е в колаборация с Emily в Париж. Много красиви сладки цветове. Палитричката също е супер сладка, така че ще си намеря цвят близък до този на свивката първо. Ето този мисля, че е перфектно копие. И започвам да го нанасям в свивката. Може би само този тон е малко по-розовичък, този е малко по-кафеникъв, но също е доста близко. За броката в средата на клепача ще смеся два от тези блестящи сенки, защото няма точен, който е близък до този на палитрата на Too Faced, но ако смеся ето тези два, мисля, че е доста близко ще се получи. И започвам да нанасям и буквално същия цвет се получи. Просто наистина по-скъпите продукти почти никога не оправдават цената си. Просто плащаме едни пари за едно име, за една марка, за една опаковка, но реално качеството с бюджетните в почти 100% от случаите е едно и също. Ето и резултата почти 1:1. Палитра за 110 лева, палитра за 16 лева. Преминаваме и към спиралата, последната стъпка от гримът на очите. Ще използвам спиралата на Sephora Size Up, която струва 30 лева. Бих казала доста добра цена за тази спирала. Бих ви препоръчвам. Много хубави обемни мигли ще ви направи, така че сега ще ви покажа. Много хубави мигли прави. Малко четката не ми е удобно. Аз предпочитам силиконови четки, а тази има от стандартните, които са на спиралата, но въпреки това добре се наслоява, придава обем и дължина. Ето и два слоя по-късно. Наистина изглежда супер тази спирала. На бюджетната страна срещу нея ще изправим спиралата на Golden Rose, която е с силиконова четка, доста гъвкава, също придава обем и струва само 6 лева. Бих казала, че ще се справи доста добре. Тези на Golden Rose са много добро попадение. Ето спиралите по-отблизо, бих казала, че няма почти никаква разлика. Нека да озарим лицето и с малко хайлайтър. От скъпата страна ще използвам течен хайлайтър на Rare Beauty, който бих казала, че си заслужава цената. Със сигурност страшно икономичен, страшно красив и не бих казала, че чак толкова скъп за това, което получавате. В смисъл, вижте колко вау ефект. Този, който ще нанеса от другата страна, от бюджетната страна, ще бъде този на Lums, отново течен хайлайтър. За съжаление, мисля, че вече не се продава в Lily. Марката е Lums, но също е страхотен хайлайтър. И отново ще разнеса с пръсти, като мисля, че ефектът също тук е много красив. Преминаваме и към последната стъпка от грима, а именно устните. Ще използвам първо моливът за устни на Kylie в цвят Stone. Не ми харесва, че е много сух, малко трудно се нанася върху устните, така че не мисля, че заслужава и надали ще си купя пак молив на Kylie. От бюджетната страна ще нанеса един от моите наистина много любими моливи за устни, а именно този на Lums в цвят 210, който струва само 3 лева. Наистина бих казала, че доста по-ми харесва от моливът на Kylie. Като цвят, като усещане върху устните и най-вече цената му е топ. Малко като цвят се различава, този е малко по-розов, този е малко по-студен кафяв, но нямах точен цвят, с който да сравня този на Kylie. Завършваме и с последните продукти, които ще са гланцове за устни. От скъпата страна ще сложа този на Kylie, който е Lip Glaze в цвят Nude Kiss. Да си призная, този гланц наистина много ми харесва. Бих казала, че се заслужава парите. Първо, опаковката ми е супер луксозна, удобна и някакси такава матова, скадифено усещане. Много ми харесва. До сега съм виждала такава опаковка на друг гланц. Също така, цвета Nude Kiss е уникален нюд нюанс, който отива на всеки молив за устни. Просто уникалното лип комбо прави този гланц. Просто цвета е номер 1.
От бюджетната страна ще заложа на гланца на Max Factor от 2000 калории, който отново се казва Lip Glaze, каква случайност. Той е в цвят 010 Cotton Candy, който също е така нюд цвят, но този е малко по-безцветна и тънка форма, отколкото този на Kylie. Но бих казала, че като ефект пак биха били много близки. И това е завършената визия. Бих казала, че почти няма абсолютно никаква разлика. Едната страна на лицето струва 600 лева, а от другата гримовете струват само 100 лева, така че вие се решавате. Аз лично може би бих заложила на бюджетните гримове. Може би ако нещо много ми хареса от скъпите, бих си купила скъпи гримове, но бих казала, че не си заслужават цената. Много ви благодаря, че гледахте видеото. Надявам се да ви е харесало наистина. Ако е така, може да го харесате долу. Моля да се абонирате за моя канал, за да не изпускате следващи видеа. Ще има супер интересни следващи видеа, така че се абонирайте за канала, за да не ги изпуснете. Това беше всичко от мен и се надявам да се видим скоро. Чао!